Здравейте! Ние сме Безрукова и днес ще направим едни бързи банички с лаваш и извара. Защо с лаваш и извара? Защото една доста голяма вкусна баничка излиза някъде между 350 и 400 калории. Подходяща дори за хората, които спазват ограничена кето диета. Надяваме се да ви бъде интересно, затова останете с нас. Започваме! За да направим тези вкусни банички с лаваш, ни трябва една купа, в която да сложим 500 грама извара. Към нея ще добавим 2 супени лъжици кисело мляко, половин чайна лъжичка сос за хляб. Солта е на вкус, ако предпочитате да ви е по-солена закуската, може да добавите и по-голямо количество. И това трябва да го разбъркаме добре. Към тази смес добавям 2 яйца. И разбърквам и тях. И накрая 150 грама настръган кашкавал. Може да използвате всяко сирене, което се разтапя. Аз използвам български кашкавал Балкан. Така, сместа за баничките ни е готова. Вземете една тава и с меко масло, маргарин или пък с олио, каквото предпочитате. Хубаво намажете, защото, както виждате, в сместа не слагаме олио, не слагаме никаква мазнина. И мазнината ще дойде от това меко масло, което ще сложим в тавата и върху самия лаваш. Аз ще използвам такъв лаваш, който е на листи и ще ги срежа на две, за да се получат, да ми е по-лесно просто. Можете и целите рога да свиете, но според мен ще е по-лесно, ако ги направим по този начин. От тази страна, която е по-силно запечена, нея ще остава отвътре. Слагам плънка, 2 пълни супени лъжици, без да стигам до края. Плънката ще се надуе. И завивам на руло. И подреждам в тавата. Ето по този начин. Сега, за да залеем нашите банички, по-точно да ги намажем отгоре, ще използваме една супена лъжица олио, заедно разбита с едно яйце. Не ги изблъскайте на баничките, защото, нали, както вече уточнихме, сложили сме набухвател малко, така че те ще станат, леко ще се надуят и ако са много близко една до друга, няма да станат така пухкави. Сега по желание можем да поръсим с сусам. Това е суров белен сусам. Аз ще добавя съвсем малко черен сусам, за да станат по-красиви и по-атрактивни нашите банички. Междувременно трябва да загреете фурната на 200 градуса и сега ги слагаме да се пекат. Погледнете колко добре ни се получиха баничките. Изключително приятни на външен вид. Сега ще ги нарежа на парчета. Една такава баничка, аз току-що изчислих, е 330 калории. Плюсът при нея е, че съотношението между мазнини, погледнете отвътре, колко е пухкава. Плюсът на всичко това е, че реално съотношението между мазнини, протеини и въглехидрати е всъщност съвсем оптимално от гледна точка на здравословното хранене. Сервираме с 300 грама кисело мляко. Както виждате, тази рецепта си изпълнява много бързо и лесно. Сервирана с чаша или купичка кисело мляко, тази баничка е невероятна. Освен това съдържа малко по-малко калории, тъй като не слагаме толкова много мазнини, разчитаме на изварата, разчитаме на кашкавала и имаме само една лъжичка чисто масло. Надяваме се рецептата да ви е харесала. Ако това е така, обязателно се абонирайте за нашия канал, защото скоро ще имаме още много идеи за малко по-нискокалорични, но вкусни храни, които всички харесват в България. Ние сме Безрукова, благодарим ви, че бяхте с нас.